Здравейте! Вие сте с второто издание на да го направили. Сега ще най-гнусното предизвикателство да бухнем в този гнусен кош, да ви покажа моя номер на ръката ми, касовата бележка и също да знаете номер да написам в перманентен в магазин. Ще ви кажа какво обичам да пия и какво не обичам да ям. Сега почвам. Ето, това е някаква пуста хартийка от някакъв сладлет Марси. Сега също ще ви покажа касова бележка от последния магазин, в който бях. И от всичките 5 лева ми останаха само 15 стотинки. За жалост. И също номерът ми е написан с ето този маркер. Може да го видите. Ако искате, може да ми се обадите. Нямам нищо против. Сега почвам да заключително. Това е заключено. Много интересен каф, обичам да го това. Обичам да пия кола, но тук няма. И мразя да ям много сладко. Само на ден по 2 с шоколада, не повече. И в следващия епизод очаквайте да видите моя град. Това беше от мен. Довиждане! Очаквам ви!